Здравейте! Тази нощ по-студен атмосферен фронт ще понижи температурите в страната. На много места в Западна и Централна България краткотрайни дъждове, гръмотевични бури и опасност от градушки. А утре в цялата страна е обявен жълт код за силен вятър. Спореви до 70-90 км в час. Около обед и след обед в източна и югоизточна България силният вятър ще бъде придружен и от гръмотевици. В четвъртък повече слънчеви часове предстоят над западните области. В източна България краткотрайни валежи с гръмотевици и риск от градушки. Силният вятър носи по-хладен въздух и максималните температури ще са осезаемо по-ниски от днешните. В страната очакваме между 23 и 29 градуса. За столицата около 23, 29 градуса в Пловдив и 27 градуса максимална температура във Варна. Ако утре сте по нашето Черноморие, не забравяйте предупреждението за силен вятър и валежи с гръмотевици. Там също има риск от градушки. Максимални температури между 25 и 28 градуса. Утре на планините облачността ще е променлива. Над източна Стара планина и Странджа краткотрайни дъждове с гръмотевици. Вятър в планините е силен и бурен, а максималните температури по-ниски от днес, между 8 и 15 градуса. Предимно слънчево време ни очаква през следващите дни. След обед обаче пак се очертава за облачаване над планините, но вероятността за валежи вече е малка. Към петък утихване на вятъра и постепенно повишение на температурите. В неделя, например, максималните ще са предимно между 30 и 35 градуса. Към понеделник и вторник вече ще има повишена вероятност за краткотрайни следобедни валежи над Западна България и планините. Тази нощ и утре времето ще се разхлади, а вие останете с BTV.